Hello. Today we met our customer Olga from Bulgaria. So we would like to ask her about her experience with our company. So please tell us a bit. Благодаря. Бих искала да споделя, че изключително удоволствие ми да работя с iHeroon приложение. Вече работим с това приложение 3 месеца. Искам да кажа, че постигнахме невероятен отзив от нашите клиенти. Първо, защото получаваме отзив, много хора не посещават трихолози. И ние отделихме един сегмент от клиенти, които наистина търсят решения и намират решения чрез това AI приложение. Това приложение дава най-важното конкретика в конкретни продукти и конкретно решение. Това е за клиенти, но какво е важно за нас? Ние в първите дни получихме изведнъж 1500 клиента влезнаха на сайта ни, пазаруваха, направиха диагностика, със сигурност ги проследихме, че те и след това влезнахме. Това са 1500 нови клиента, това са 1500 нови имейла и това са 1500 хора, които вярват, защото те получиха решение, което е индивидуално и за тях. Затова аз препоръчвам всеки, който има платформа, който работи с продукти за коса, да се възползва от това приложение. Това дава невероятни перспективи, просто да дава нещо повече към клиента, а клиент винаги търси нещо иновативно и винаги ще каже благодаря. Така че, благодаря, Илия. Thank you so much. Благодаря. So much. Great result.